Ей, тия мухи. Знаеш, много влезаха тук тия мухи, бе. Чай сега. Става много добре, че ще се затучват и отварят. Отваряш и седят тук. Те си хорят сигурно, бе. То не е то само работно място. Ще ги приказвам. Айде, дизайн. Да, ще ги лези. Да возим на цукрона. Чай сега, че тази нищо не казва. Що така? Айде, ба млъкна цукрона. Това пък таз. Те ти казаха, че можеш да излезеш тук, нали? Да. А, и аз така като гледах по това интернета, го дава от тук насам, е така вдясно. Пешеходна пътека. Има, има път. Това пешеходна пътека видя, мама. В края на пътя, завийте по пътя с предимство надясно, по булевар Добруджа. Айде, дам дед да, так ще да. Дед ми на червената кола. Ама тук гледай камиони, камиони. Те някой нещо прави. Не, не. За да върви тази държава, да. Хората трябва да си да... Производство. Забравих за маската, но се е под брадата си. Та. И те са без маски. Ей ти. Това ще е да изкараш някой да виж по нещо и тук начи. Чай сега дали му идеш на закара сега. Ти направо ми завъртя шайбата тук, даже. Стоп, забранено изпреварването за автомобили. Да, чакаеш. След 1,4 км се пригответе да влезете в кръговото по 97. Чак се очуди, че съм спрял. Той така разминаваш. Не, че или нека да бързам. Пешеходна пътека, забранено изпреварването за автомобили. Пешеходна пътека. Пешеходна пътека, забранено изпреварването за автомобили. Главният път, дясно ли си там? Дясно, ама не, вляво. Като идваш оттам. Така ли? Да. Къде идваш? Оттам идваш? Ние идвахме оттам. А, то затова те завъртя така. Защото аз първият път завих надясно, но нали като излязах, излязах в една и тази уличка, дето разбития път вече, дето карахме байда. Да, да, да. Пешеходна пътека, забранено изпреварването за автомобили. Пешеходна пътека. Забранен я в завой. Е, направо не са трай. Завой, мавой. И тук, докато каже някоя глупост. Остава за войната и еди, какво си, еди, що си. Да виж как камиона как изпреварва, сега гледай, сега какво става. То, ако му изкочи, тук някой пешеходец, как ли ще спре? Не мисля. Добриш. Варна надясно ли? А, да, да, да. Значи ние фактически няма да ходим до това. Добрич. До Добрич вече. Излизаме от... Варна 50. А? По друг път. А, чакай, ама Варна 50, ама да не е да... Да не на закара... Пак ли на Варна ще ходим? Не, аз искам. А, пътя, да, не. Аз ми любопитно... Къде точно се на закара? То Варна, ясно, ако не закара там на едно кръгово, или той просто обикаля Добрича, ето е този път. Не знам. Може да обикаля, аз да обикаля само Добрич. Или... Да е като обиколно. Стари от миналата година. Ама значение, нали са здрави, са хубави. Сега ще вземат я и още 100 броя
искам. Той май, да, той е обиколно. Да. Половината жълти, половината оранжеви с рефлектор такива в глъбнати. Много се хубави. Дават идеи и те като го направят, то много интересно става. Бе, не са баш стопаджийки. А? Не са баш стопаджийки. Магистрал. Магистрал, точно такива са. О, в глада, какво ни прави? Важно в кръга. Иначе поне красива. Проследът ли са бе? Ако не бях виждала да ти кажа. Те, не ги знам. Те са такива жени, момичета. Но пази Боже, то... То нямам думи. Не, ма те ви сега да стигнат до това положение, иначе... Сега... Нещо е станало. Ами да, просто не може да... Такова, няма работа. По друг начин. Гле, какво става? Много начесто са. А ти са, за съжаление, ти е пази Боже. Сега, каквото и да е, щото и да е. Държавата ни е такова. Тия млади момичета да създават семейство деца. Да отиват да работят да, нещо друго. Ами, какво друго? Е, не ги знам сега, те по какъв начин мои са обвързани с някакви мутри. Най-вероятно. Нещо чудно, да. А то е 100% така. Така е по-къща по-зле. Може се. Използва тялото си, да може ония да живее.